You are now about to witness the strength of street knowledge. Just not enough. Living just for the city. Living just enough. Living just for the city. Гонава, дойде моя ред. Оп, ай, диско, пак се прави хай без трева. Това е друга дрога, да бе, сякаш мога, искам, взимам, не бягам, само ти сипвам. На младежта след мен казвам, йоу, по-кротко, живота е красив, постави ме, аз съм малко локо, надълго и широко, с времето ще ти го обясна. Ей, тъй, каза ли нещо, брат? Това е моята тетрадка с забратка, по-добре отколкото за шапка на къса бражка менче, шита брата на поправка. Късан ми е леко пола, стежарка, не. Смязаш ми на някой, дето си глички се е пола. Рима, къде? Добре си бе, момче. Ай, сега поеме контрола в своите ръце. Не съм лош, само ги троша. Търся гроша, толкова просто чак и ти ще искаш да станеш рапър, малко копър, щипка злоба тирбяс. Къв час, 5 минути само и си пратен по вас. Аз мисля да се изнасям в Монголия. Фак корозия, деца, ще си задържа коментара, тук съм леко по пара. Имам доста да кажа, но се чакам реда. Не бързам, да, само си се мажа и не искам човек само на едно място да тъпча. Не се и опитваш, това е добре, защото ще начища кърча. Думи си изгърбен, на живо фейсът ти почупен, това е така, защото ти казах, много си отворен, но къде сега? Думите си пращам, познай към успеха, да. Стафетата е взет, какво? Отнета, бахта с психопата, няма време, брат, просто трябва да ги мятам. Глупости не борявя, баба мапе с донака и баба яга в кревата. Оп, чакай, часът е 5, бягам за сега, чао ти казвам. Living just enough. Living just for